Видеото, което ще видите, е заснето на едно място, изпълнено с тишина, спокойствие и хармония. Това е светата обител Свети Кирил и Методий, известно още като Клисурски манастир. Място, което много хора посещават, защото тук намират възможност да се оттърсят от ежедневните си грижи и да потърсят единение с Бог. Манастирът се намира по пътя от Берковица към Вършец и е в самото подножие на двойния старопланински връх Тодорини купли. Изказвам благодарността си към майка Таисия, игумения на манастира, от която получих позволение и благословение да заснема това видео. Пожелавам ви приятно гледане! Ето така изглежда работното ми пространство, когато искам то да бъде максимално свито. Бижуто, което днес ще изработя, ще има включени камъни, една голяма тюркоазена хризокола кабушон и един малък необработен бирмански рубин. Техниката ще бъде комбинирана, а дизайна ще го видите в резултата накрая. Това е операция, която съпътства изработването на бижуто през цялото време, тъй като често използвам кожа, която е или твърда, или дебела, трудна е за моделиране и по този начин успявам малко да направя по-пригодна за работа. Инструментите, с които работя, обикновено се използват в медицината, стоматологията или в зъботехниката. Обаче никой от тях не е запазил оригиналната си форма. Всичките съм ги видоизменил, за да бъдат максимално приложими и полезни в работата ми. А високотехнологичната ми работна дъска с цифрово програмно управление е впечатлила доста зрители и посетители на събитията, в които съм участвал. Действието е заснето на живо, затова и гафовете си ги има във видеото. Имам предвид изтърването на инструмента сега. И за да не се излагам пред чужденците, вземам първия следващ подходящ. Всяка част от това видео е заснета с един единствен дубъл. Няколко пъти променях местоположението на камерата, както и ракурса на снимане, за да могат по-добре да се видят различните етапи от изработването на това бежу. Около мен беше пълно с хора, дошли да се разходят сред природата. Ама тук почивните дни винаги е така. Освен това, има и механа с много добра национална кухня. Бяха ме наобиколили една камара любопитни деца, които наблюдаваха внимателно и отблизо какви ги върши. Кой знае, може да се окажат бъдещи колеги някой от тях. Сменям ракурса и продължавам. Това, което се случи тук, докато ви разсейвах с какво ли не, е следното. Голямата хризокола беше фиксирана към основата. Около нея беше поставен обковът, иначе казано, онази кожена ивица с метален или по-точно златист характер, която отделя камъка от неговата кожена аранжировка и го превръща в категоричен център на завършената композиция. С края на златистата кожена ивица прегърнах, образно казано, малкия рубин, превръщайки го в атрактивен акцент в бижуто, контрастиращ по цвят и форма на голямата хризокола. И след като си изрязах ивица от кожената заготовка с мозаичен характер и я монтирах към вече оформящата се композиция, започнах да добавям детайли, които да я дообогатят. По време на работата ми една достолетна дама се беше спряла и ме наблюдаваше от доста голямо разстояние. Когато я поканих да се приближи, ако желае, тя ми каза следното. Намирам за недостойно да воайорствам, докато вие свещенодействате. Със сигурност не е разбрала какво точно правя, но отговора и ме накара да почувствам работата си по един различен начин.
Защо се нарича пластика? Получих преди време един такъв въпрос. Ами всеки отделен детайл в композицията се добавя, напластява върху предишния. Всяка извивка влиза в извивката преди нея. Всеки орнамент допълва предишния и това добавяне представлява начинът, по който се образува пластиката. И както забелязахте, всичко започва от камък, залепен върху парче кожа. На пръв поглед е лесна работа. Достъпна техника, с лесно усвояеми похвати. Да, за мен това е като да изям парче торта. Все пак целият технологичен процес съм го изградил сам, на базата на хрумвания, експерименти, проби, грешки. Много пъти внезапните ми проблясъци са ме изкарвали от къщи по никое време късно вечерта, за да проверя в ателието си идеята ми изпълнима ли е, достижима ли е и резултата ще прилича ли на този от фантазиите ми. Шантава работа, ще каже някой. Ами не, живот. 17 години ли, 18 ли, не ги броя. 1/3 от живота ми. Обичам си я тази